Здравейте! Аз съм Павел Левтеров и съм автомобилен състезател. Участвал съм в най-различни шампионати на борда на супер бързи автомобили. Печелил съм много купи и награди. Освен автомобилите, не мога да прикрия и страстта си към камионите. Изпитвам удоволствие и на борда на F-Max заради мощния двигател, безшумната и широка кабина. Сертифициран съм от Ford Trucks Academy за безопасно и икономично шофиране. Тук съм, за да ви покажа как лесно да използвате различни функционалности на вашия Ford Trucks, за да се чувствате напълно комфортно и пътуването ви да бъде безаварийно и приятно. Често ни питате какво трябва да се направи, когато светне светлинен сигнал на таблото. Появата на светлинен сигнал на таблото ви дава информация, че има някакъв технически проблем. Разбира се, трябва да потърсите консултация с оторизиран сервис, за да отстраним. За да се справим по-добре с ситуацията, е необходимо да знаем номера на грешката. Ето как става това. От мултифункционалните бутони на волана избираме менюто Maintenance и натискаме бутона Diagnosis. Тази функция ще ви даде информация за номера на грешката и в кой електронен блок е записана. Съобщаване номера на грешката на сервизния консултант ще му помогне по-бързо да реши проблема, за да продължите безопасно вашето пътуване. Ако това кратко видео е било полезно за вас, харесайте и споделете, за да достигне до повече хора. Ford Trucks. Споделяме товара.